Тази зала на галерия Папион са акварелите ми от изложбата Флора, подкрепена от Национален фонд култура и съпътстващо събитие на четвъртото триенале Духа на акварела във Варна. Рисувам акварел от много години и постепенно развих вкус към по-монохромни изображения, в които водещ е рисунъка, а не цвета. В тази техника предпочитам да съм по-лаконичен, по-пестелив, да търся въздействащ детайл с четлива материалност и в същото време бягам от фотографска точност. За мен едно реалистично изображение, изградено по законите на светлината и гравитацията, така интерпретирани в артистичен дух, са не по-малко въздействащи и с духовен заряд от една абстрактна творба. Гледайки картините от Флора, вече си мисля за предстоящата си изложба Фауна и се усмихвам и мечтая.